няма да се издава и на хора, които вече са. Което може да помогне на сумати хора. Господин Митев, съзнавате добре отговорността в тия смутни времена, изперкали народа, включително аз съм се оплашил сериозно, когато става дума за лекарства, нещата са изключително чувствителни, да не заблудим хората. Да. Искам само да направя един кратък увод. Така. COVID-19, това е болест. КО значи корона, ВИ е вирус, Д идва от дизиз, болест. COVID-19 е понеже от 2019 година. Даже рождената дата на COVID-19 е 8 декември, помни се лесно студентския празник. А тя се причинява от коронавирус. Този вирус, наречен SARS, на български ТОРС, който причинява тежък остър респираторен синдром, SARS-CoV-1 е този, който причини пандемията през 2002 година. А SARS-CoV-2 е този сегашния, който причинява COVID-19, тази болест. Тук на първата картинка, ето, на тази, която е пред вас, това е въпросният вирус и само искам да обърна внимание на зрителите. Той има 4 структурни белтъка. Най-важният е този, който стърчи. Той се нарича spike protein, като шип, и дава този вид на вируса като корона. От тук идва, между другото, наименованието коронавирус. Сега, този шип е много важен, за да може вируса да проникне вътре в клетката. За да може да проникне вътре в клетката, той трябва да се свържа с рецептор. И на следващата картинка, ето тук, се вижда рецептора, чрез който COVID-а прониква вътре в клетката. Той се нарича AC2. Ангиотензин, конвертираш ензим 2. Той служи като входна врата за вируса вътре в клетката. И тук е сега тънкият момент. За да може този вирус да влезе вътре в клетката, този S-белтък трябва да се среже на две места. Може ли се третата картинка? Ето това е въпросният S-белтък. Тук е отбелязано, вижда се много добре, две протеази. Протеазите, това са ензими, които режат белтъка, те го срязват и става възможно проникването на вируса вътре в клетката. Сега защо го казвам това нещо? Защото явно е, че ако се блокират тези ензими, вируса няма да може вътре да влезе в клетката. Отдавна се знае, че едно елементарно лекарство, което е в приложение в практиката от 1963 година, значи преди 57 години, то се нарича бронхексин. Ето го, продава се във всяка една аптека, без рецепта и е много ефтино. Значи 20 таблетки са 3 лева и нещо, което означава, че един курс може да се направи с 7 лева, 14-дневен курс, 3 пъти по 1 капче. Този бронхексин инхибира или блокира една от тези протеази, които срязват S-белтъка. И когато блокира тази протеаза, вируса не може да проникне вътре в клетката. А това се взима като профилактика или вече след като се е разболил? Сега, препоръчва се това да се взема като профилактика и в началните стадии. Още докато вируса се опитва да влезе вътре в клетката, за да блокира влизането на вируса вътре в клетката. Това нещо се знае. Значи, това е факт, който никой не може да го опровергае. Има научни изследвания, че бронхексина инхибира една от тези протеази. Въпросът, аз съм си задавал много пъти въпроса, защо това нещо няма данни в литературата за клинични проучвания и най-накрая тук преди месец и нещо излязоха такива данни, няколко клинични проучвания, в които се показва, че хора, които вземат бронхексин, страничните ефекти от COVID-а рязко намалят. Значи, правят две групи. Едната, която взема бронхексин, другата, която не взема бронхексин, сравняват ги. Тези, които влизат в интензивно отделение, са много по-малко от тези, които вземат бронхексин, сравнение с другата група. Няма смъртни случаи от тези, които са вземали бронхексин, докато другата група има там в въпросното изследване смъртни случаи. Няма тежки осложнения при бронхексин, там има много повече тежки осложнения. И авторите
препоръчват, нещо с което аз напълно съм съгласен и се солидаризирам, това нещо да се взема профилактично, три пъти по едно на ден, или в началните стадии на заболяването може да се взема и в по-високи дози. Те са стигали в дози три пъти по 4, което прави 96 мг на ден, без да има странични ефекти. Сега, когато се вземе един медикамент, най-важното нещо е има ли странични ефекти и може ли пациентът да бъде уморен от тези странични ефекти. Защото всичките тези лекарства, които се прилагат в момента, като хидроксихлороквина, като ремдесивира, те имат и странични ефекти, не са толкова безобидни. Сега, това нещо няма почти никакви странични ефекти. Ясно. Добре. Казаха ми малко преди началото на предаването, че хидроксихлорохина струвал 67 лева в България. Цената му била у нас в пъти по-скъпа, отколкото в Румъния или Гърция. Не знам доколко е верно. Предстои да го проверим. Възможно е. Възможно е това нещо. Ремдесивира, аз чух някаква цифра от сорта на 800-900. Това обяснява и защо фирмите не стимулират клинични проучвания с този препарат, който е изключително ефтин. Нали, стотинки. Едно е да продадеш един ремдесивир, нали, а колко такива опаковки трябва да се продадат, за да се постигне същата печалба. И това просто искам да обърна внимание, че ако това нещо се взема профилактично или в началните стадии, някой като почувства, че нещо го фаща и ако го вземе, примерно три пъти по две, това може да, доста да му облегчи положението и може въобще да елиминира минаването в интензивни отделения. Това се препоръчва горещо и аз мисля, че няма никакъв риск от това бронхексина да се взема масово. Точно сега в този период, когато тук вирусът посеместно е тръгнал. Извънредно включим академик Варио Митев в нашето предаване, за да е полезна тая информация за ефтино лекарство, което да действа срещу коронавируса.